Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Георги, днес ще играем Clash of Clans. Вижте това по колко елексир взима, той на 7 ниво. Елексир колектор. Така, вече съм танхал 4. Не питайте защо и как. Не. Не. Този съвсем не. Този не. Не. И така. Взехме да му унищожаме доста стабилно селцето. Нарочно сложа плаглите. И така, тук взехме да го унищожаваме доста добре. Май този не е клан, дори не се издигнал и клан кесъла. Да, така, вече го побеждавам. Останало ми само му щупа елексир колектора и това за първи. И това. Ама имаме време. Въпреки че те докато стигнат, то вече ще отишва. Това е всичко. И така унищожихме го перфектно. Сега от това тук имаме... Да. И ето така. И аз искам да пусна нещо, да го правя ли? Защото аз искам. Ще ми отнеме един ден. Оп, пада ми батерията. Искам да ви покажа какво има промени. Така аз получих ето това нещо, от което могат да се апдейтват моите карти. Това е Elixir Storage, който е страшно голям.
Това е още един Archer Tower. И имах още един Archer Tower. Това е моят трап, който го получих от новия апдейт на Танхаута. Това е другият ми, който е на трето ниво. Това е елексир колектор на първо ниво, който сега не мога да го апдейтна. Това е елексир storage, това ми са gold storage. Този е на 6-то ниво и вижте по колко пари събира. 120 000, а този 98 000. Извинете. Просто съм малко болен. Мита така, това е всичко. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, можете да го харесате и да оставите по един лайк и да се абонирате за моят канал, за да ме виждате всеки ден. Благодаря пак, ще се видим в следващия клип. Чао!